Съвети към жертвите на магиите. Обикновено магиите се потвърлят през нощта. Затова, когато излизате навън, не бързайте. Отваряйки външната врата, погледнете се в краката. Ако забележите странни предмети и следи, вземете нещата с торбичка в ръка и ги изхвърляте по течаща вода. Следите ги, измийте и поручайте ритуал за пречистване на дома ви и на вас. При човек, който си познал работата и можете да му се доверите. С какво може да се срещнете някой ден на вашия праг? Или на различни места, в дома ви, по колата, в работното ви място или даже по двора. Това обикновено са конци и косми на възли, яйца счупени, цели или надписани, изсушени билки, восък, късове мумии, замазана кал и даже изпражнени. Но сега хората се изхитриха и подхвърлят магии, които са трудно забележими. Примерно, изсушена, изтрита на прах, баяна надгробна пръст, живак или заливат с мръсна вода от мъртвец. Но не всички магии са видими. Например, магии, които се правят от разстояние. Затова пазете се.